нашия спортен ТВ таблоид. Саше, в твой че излиш колко спортно съм облечена. Не, много си красива, така съм. Е, благодаря ти. 18. Е, о, колко те обичам. Разсейваш ме. Ще почвам, да е добре. Няма как. Значи, сега казвам ти, започваме с един латиноамерикански сериал. Нещо невероятно. Един човек, който, за който се държи всяко предаване да присъства, с него започваме, с него ще продължим. Твой човек. Твой човек. Марадона, какво е станало? Добре, значи, голям скандал, големи драми, всичко в латиноамерикански. Не, скандал? Той, да. Не. Той, да, абсурд. С годиницата му. Да. Тя е виновна, да знаеш. И, ма, сигурно, сигурно, обаче. Да. Да ти кажа как стоят нещата там пред историята. Каква е? Тя е бивша футболистка. 2012 година се запознават с нея, планва страшна любов. 2014 година обаче, две години по-късно, когато двамата са страшно влюбени, изведнъж на Марадона му изчезват някакви скъпоценности и той обвинява лично годиницата си. Росарио, че в крайна сметка тя е виновна, Оливия, за това, което се случва в неговия дом. Да. Дори призовава полицията да дойдат и да арестуват. И сега в момента, около 3-4 години по-късно, отново започва една страшна драма между тях двамата. Тя излиза пред всички медии в Аржентина, казва, вечер сме двойка, късаме, развеждаме се. А той дори ми посяга, това са нейни думи, колко е вярно, не знам. На фона на това пък тя обяснява, че Диего постоянно изневерява, когато не е в Аржентина. Не, че му пречи нещо и в Аржентина, но да. Крайна сметка това го казва самата тя пред медиите. Та тяхната буйно-латиноамериканска връзка постоянно е свързана с страшно много скандали, с страшно много перипетии, разделят се, отново се събират, отново са в фокуса на медиите, отново се случва типично тази самба, която виждаме в отношенията между тези млади и красиви, макар че той вече на 58, не е чак толкова млад, както се казва, но Диего Армандо Марадона. Даже той нищо не казва по въпроса. Човек каза, ми като толкова не иска пък да си ходи. Тя сама ще се върне, края след каса Марадона, мога да си позволя да си правя каквото си искам. И човека въобще не отговаря на тези нападки, които самата Оливия Росио отправя към него, но пък тук се говори за едно изключително голямо финансово обезщетение, защото тя иска да вземе, нали знаеш, там след брака 50 на 50, делиме къщата, хладилника, печката, там, който ще вземе. Какво да се взима, има не успял всичко да... Еми има, да, само че не мога да вземе нито танците, нито авторитета, нито това, което е той самия. В крайна сметка, жената се опитва да стане още по-популярна, защото малко я бяха позаправили и така таблоидите в Южна Америка. И сега изведнъж гръмва тази новина. Буквално взриви всички хора, които обичат и Марадона, и неговите семейства, и това, което направи той за футбола. И в един момент какво се получава, че тя изпъква на фона на нейния мъж, който в момента пък на всичкото отгоре не е в Аржентина. Обикаля и света, още повече, че е в Европа, но защо отиде в Европа, сега ще разкажа пък едно друго събитие, което е свързано с него, защото Диего Армандо Марадона направи един човек изключително щастлив. И този човек е краля на тениса, Федерер, който отиде пък в Аржентина да изиграе един благотворителен матч срещу Зверев в Буенос Айрес. И самият Марадона се появи в едно видеообращение от Базел, като му каза нещо. Е, сега ще го цитирам, значи какво казва самия Марадона. Здравей, майстро Машино, както обичам да ти казвам, ти беше и ще си бъдеш най-великия, няма друг като теб. Искам да ти кажа, че ако имаш някакви проблеми в моята страна, може да ми звъннеш, оправям всичко. Значи, ето го човека. Самият Федерер се разплака. Това нещо беше пуснато на огромна видеостена в Буенос Айрес. Ето го, Оля, Мунчо с Грациас и Буенос Айрес. Човека казва нещата така, както ги чувства. В крайна сметка Федерер наистина е голям спортист и самия Марадона се прекланя пред него, наричайки го машина, велика състезател. Праща тези позори към семейството. Но в моята страна е яко. В моята страна. Да, в моята страна, ако имаш някакви проблеми, звъни, нали, както се казва. Вита Перони и Марадона. Това е двамата за това. Това са хората, които в крайна сметка и трон ще му даде на човека. Стига. Така че нещата отиват до там, че големите си големи навсякъде, без значение. Къде се намират, виждаме го съвсем официално облечен с стайлинг, късигащи и естествено фанелка, такава както той най-много обича да се облича. Това направи Марадона, между другото, докато са всичките тия семейни скандали, които течаха около него. И понеже сме на тема тенис, сега нали, не може да не обърна внимание на нашето момче, естествено, което продължава да се готви усилено след страхотното си представяне в Париж на Мастърса. Той продължава да работи за добра спортофизическа форма, за да се готви за новите кампании, които започват сега през декември и януари. Естествено, Григор ще бъде и капитан на националния отбор на България в Австралия. Но пък напоследък той така се отдава малко на философска вълна. Започва да цитира хора, които са изключително известни с постиженията си в всяка една сфера. И какво направи Григор Димитров през последните... Колко е това? Каква тежест дига в момента? Я кажи.
Ами, мен са ми 25-6 кг, така. Да, бе, 25-6 пъти. Значи, нищо не е за тебе. Това ти си ги дигаш тия... Не, много ми се струва 25-6. Защо? Ти колко дигаш? Не знам, голямо ми... не ми изглеждаше толкова голямо, искам да кажа, но то не е и до размера. Не, така, ма както... то, да. В крайна сметка, важното е лефа. И самият Григор Димитров така се обърна малко по-философски към неговата аудитория, срещу, към всички фенове, които го обичат, най-вече към фенките, защото пусна една снимка от Инстаграм, която сега ще видим след малко, както се казва, Григор на мост, ето го, и какво казва, той цитира Исаак Нютон, като неговото послание е следното. Ние строим прекалено много стени и недостатъчно мостове. Какво иска да каже лирическия герой, така и не може да разберем, но явно иска да свърже нещо с някой, може би себе си с нещо. Ясно, че той е неразривно свързан с тениса, обаче аз тук подозирам, че се крие и някакво така сърце на някоя дама, която дебне от задна позиция из бекенче. Да. И като говорим за дама, бившата на Григор, бивша настояща, така като ги почнем. То си, аз ти казах днеска латиноамерикански сериал от харесва, да. Да, ето я Никол Шерцингер, която продължава да се изявява като жури, продължава да пее, продължава с нейната цветуща кариера. Те знаеш, че е жури в маскирания певец. Кой? Никол. Тя? Да, да. Значи, ето, не ама... в нашия. Не, къде, къде сте вие, къде е тя? Извинявай, нали, е. Смисъл, не може. И в екс фактор, и в маскирания певец. Много още да... Да. Така. Та, самата Никол Шерцингер естествено се похвали с ново гадже. Един ръгбист, който, ето го, вдясно, вляво е нашето момче. Сега сравни 7-те разлики. Кой, как и защо. Са, естествено, това са снимчици, си, които малко са по-направени. Това е Тим Еванс, да. Който пък е роден в Зимбабве. Аз съм си играе... за нашето момче. Е, за нашето, естествено. Сега е на пълпан работа. Да. И човека се състезава за национален отбор на Шотландия. Ръгбист, който също участва в шоуто, където тя журира. Обаче, ето виж пък с нашото момче, когато тя беше още така влюбена. Колко хубаво. В добрите хубави времена. Ето си ги двамата. Абе, един за друг са си, да ти кажа. Но си макар, че его и Тим Еванс и той е на 34 години, момчето и той е 10 години по-млад. Няма, няма да обръщам внимание. Тя си, тя си обича. Еми, да. Да, еми, сега колкото и да ги сравняваме, Григор си е Григор. Така, стига с толкова с тенис двойките, отиваме на футболните двойки. Айде пак там. И на най-известната, естествено, футболна двойка, която постоянно, нали, така е... Бекамови или други сега не, ще кажеш? Не, сега тия другите. А, другите ли? Да, че е то там. А, другите да, известни, другите, да. Да, Роналдо и жена му, та Роналдо. А, изведнъж започнаха табоидите да блъскат информация, че Роналдо най-после се оженил. За Марокко. Русарио беше? Да, да, Джорджина. А, Джорджина, аз Джорджина. И с Джорджина отива в Марокко и естествено, нали, дигат пишна голяма сватба, която е в тайна от всички журналисти. А, между другото, тази снимка, само да ти кажа, където с това трико за йога, най-голямата новина беше, че самата Антонела на Меси, жена му, е лайкнала снимката. И вече веднага започнаха спекулациите. О, те са приятелки, Оли Тедия нарочно го прави. Сега чакаме да видим пък Джорджина дали ще лайкне снимка на Антонела. Просто там нещата се следят от журналистите изключително отблизко и се фокусира. Той да има, доколкото знам, Иво ми беше казвал някакво интервю, в което казва, че нито един от головете, които е вкарал, не може да се сравни с секса с Джорджина. Така, и така, това самия Роналдо го казва, да. Че нищо по-добро про живота си не е виждал в женско отношение от това, което му дава Джорджина. Не само, че се грижи за трите му деца, които са сурогатна майка и общото тяхно, но новината, в крайна сметка, която излезе, че те са се случили граждански брак в Марокко, не излезе вярно, защото самия Роналдо излезе, каза, не, ние не бързаме, да, ние сме двойка. Да, някой ден може би, но за това ще разбере целия свят. А като казахме Марокко, между другото, това е любимата дестинация на Роналдо и даже преди около една-две години имаше едни снимки с един мъж и Роналдо на една яхта и веднага почнаха спекулациите, че едва ли не Роналдо е хомосексуалист. Да, и това е съвсем вярно, защото не, че е хомосексуалист. Съвсем вярни са тези неща, защото самия Роналдо отново тогава каза, че това е най-добрият му приятел, който живее там и той отива на гости при него, просто за да релаксира от футбола. Но няма сватба все още, няма кумове, така, нали, кокошка, питка и всички останали неща, както оркестър. Няма, ще ги разбереме по-нататък нещата. Добре. Ще следиме. Сега една друга футболна съпруга, която малко назад във времето това се случи в началото на тази година, когато Барселона направи един страшен крах, падайки от Ливърпул в началото на Камп Ноу, биха 3 на 0, но после в Анфилд паднаха 4 на 0. И виж Шакира как реагира на поредния гол, който влиза във вратата на Барселона. Тя тотално издивява, защото вижда как Жерар
Пике и неговите съотборници естествено губят полуфинала от Шампионската лига и оттам Ливърпул отива на финал, естествено биха Тотнам на финал и станаха европейски шампиони. Това видео е качено в сайта на Барселона. Личната реакция на Шакира, което много трудно се случва, особено официален сайт на футболен клуб, да пусне видео на съпруга на един от титулярите си, как реагира на подобни. Но това е един филм, който правят в момента в Барселона за семействата там, как, как те са близки, как реагират на всяка една футболна емоция. Дори големия син на Джерард Пике е така доста разстроен. Малки, естествено, там си рисува нещо. Той още не му е толкова интересно. Все му е. Та баща му бил, не бил. В крайна сметка майка му е разстроена. Вече не, защото Барселона продължава естествено с победите. Отново ще се бори за шампион на Испания. Отново Шампионска лига ще търси трофея. И както винаги сме свикнали, за финал оставяме нещо така интересно. А сега ти, понеже разбираш от изкуство. Ема как? Да? Била си на Оскари или ще бъдеш те първа. Аз знам, че си номинирана и за там. Да, червения килим. Обаче искам да видя сега един баскетболист, който крайна сметка със сигурност ще го вземе тази година. Погледни само реакция. Тук има едно пипане и от тук нататък слетава за белия, говориме. Ако го виждаш, сега ще го видиш пак. Значи това е Патрик Беверли от Лос Анджелес Клипърс срещу Джейсън Тейтъм, който съвсем лекичко е докостът и той прави една засиметяваща версия на Лебедово езеро. Как и по какъв начин той е бил естествено смазан. Да, много. И в крайна сметка в Съединените щати моментално започнаха да валят купища награди към този баскетболист, че той наистина тази година е за награда в киното и трябва да участва поне в някой драматичен сериал. Няма как просто след такова отиграване. След това погалване, в крайна сметка, той се опитва да спечели естествено отстраняване на неговия опорет, но и това не се случва. Вижте корта какво се случва, обаче, когато играта е изключително динамична, бърза и когато децата там поставени трябва да приберат топките, едно толкова много се престарава, че сега ще видиш как и по какъв начин се отреагира. Това е момченце, което така, ето отзад, прибира една топка, втора топка и изведнъж обаче не вижда какво се случва. Но остава прав и на пост. Чува естествено тенесиста, че нещо се случва. Обръща се, но детето не се дава нито реве, нито... Ова, и продължава да работи. Това е професионалист. Този ще стане наистина голям тенесист, ако не нещо друго, със сигурност личност. И сега ще видиш, като ти е тесен на терена и футболното игрище, без значение къде се намира. Така че внимай, като минаваш между коня сега. Внимаваш, ето да не се случи това. Ето виж, просто момчето не видя градата. Тая стълб, града, без да иска, мина. Не знам какво прави, но го върна много бързо обратно. Явно стълба играе от други отбор. Да, абсолютно. Със сигурност на опонента. Така че внимателно, когато си излиза от тук, така че всички, които са в студиото, трябва да знаят, че има препятствия. Саша, много ти благодаря. За нищо. Много ми беше интересно. Особено съм ти благодарна за това, че започнахме с Марадона. Да. Между другото, аз съм поръчал едно видео послание от Марадона за на кафе за Коледа. Така ли? Да. Много ти благодаря. Да. Ще го пускаме не само на Коледа. Ти само го уреди, аз ще го пускам много пъти. Чакай.